Кино Еспресо. Тим Бъртън превръща Джони Деп във вампир. Френската сензация – Недосегаемите. Българският цар на мръсните филми. Гняв и насилие в награждаваната драма Тиранозавър. Дългия годеж на Джейсън Сигъл и Емили Блънт. Кино Еспресо започва с премиерното готическо заглавие «Тъмни сенки» или новата адаптация по мрачната сапунена опера, пленила въображението на Тим Бъртън, Джони Деп и Мишел Пфайфър. My name is Barnabas Collins. Поредната макабрена приказка на режисьора Тим Бъртън отново е осъществена с помощта на любимите му актьори Джони Деп и Хелена Бонъм Картер. Този път те се впускат във вампирски романс, вдъхновен от известния американски сериал «Тъмни сенки», излъчван в края на 60-те години на миналия век. It is Dark Shadows, but it is a very different angle. Този филм е като сериала «Тъмни сенки», но погледнат от друг ъгъл. Взехме това, което са постигнали и доразвихме тази вселена, този свят. Вървяхме по тънката граница между сапунената опера и реалността. Мрачната готическа комедия разказва за съдбата на млад наследник на богато семейство. През 18 век те се установяват в американския щат Мейн, където момъкът се отдава на разгулен живот. Със своите авантюри той разбива сърцето на красива вещица, която за отмъщение го проклина. Така той е превърнат във вампир, затворен в своя ковчег. През 1972 година обаче настава време 200-годишният кръвопиец да се събуди. Джони Деп и Тим Бъртън споделят много общи неща, чувство за хумор и гледни точки. Отгледани са с едни и същи културни влияния. През повечето време дори не разбирам за какво говорят. Мисля, че дълбоко се уважават и се разбират. Не са хора, които биха прекалили с анализа и не е нужно. Просто се разбират интуитивно. Звездата от Казино Роял и Небесно царство Ева Грин вече 2 пъти е играла ролята на вещица. Веднъж в продукцията Златния компас и по-късно в сериала Камелот. В новата комедия 31-годишната актриса става още по-отмъстителна и коварна. Джони Деп има много силни очи. Дори не помръдва и после изведнъж те стрелва с поглед като светкавица. Силна личност, която поема рискове. Много е смел. Напомня ми на създанията от филмите на германските експресионисти. Движи се по много необичаен начин. Тим Бъртън отново работи с неостаряващата Мишел Пфайфър, с която реализираха заглавието «Батман се завръща» преди цели 20 години. Актрисата сама се обадила на режисьора, след като разбрала, че ще правят нова адаптация по любимия й сериал. It was really sometimes hard not to laugh. Беше наистина трудно понякога да не се засмееш. Даже самият Тим Бъртън се разсмиваше по средата на някой дубъл. Всички бяха толкова забавни и толкова странни. Стараехме се да бъдем колкото се може по-странни и беше много весело. We all tried to out-weird each other and it was just really, really fun. Yet for a woman of this
Младата звезда Клои Мориц, която вече е била вампир на големия екран с американския филм "Пусни ме вътре", сега се намества в семейството на кръвопиеца Джони Деп. Тим Бъртън те пита какво искаш като актьор, какво искаш да добавиш към своя персонаж. Помага ти да разгадаеш героя, не само външния вид, но и душевността му. Какъв е той, какво прави, за какво мисли. Бъртън обсъжда всеки малък детайл, а ако нещо не ти хареса и имаш друго предложение, е готов да го обсъди. Иска да си сътрудничите, да го направите специално и това да стане вашия филм. За снимките е построен 10-метров макет на известното имение, където живее семейството на вампира. Самите декори обаче са 3 пъти по-големи. Къщата и обстановката са персонажи във филма. Имението Колинвуд е един от героите. Детайлите бяха особено важни. След като работих с много зелени екрани в предишния си филм, сега беше удоволствие отново да имаме декори. Защото не искахме да разчитаме много на специални ефекти и атмосферата беше важна. Това помагаше и на актьорите да постигнат нужното внушение. Да си на снимачната площадка и да чувстваш материите в стаята беше важен елемент не само за мен, но и за актьорите. Композиторът Дани Елфман отново изпълва филмовия свят на режисьора Тим Бъртън със своята неповторима киномузика. I very much am a believer in melody and themes following characters. Вярвам, че мелодиите и темите трябва да са свързани с персонажите. Лошата вещица определено си има своя тема, която се чува, щом тя се появи. Музиката на главния герой е мрачна, тъжна и романтична и го следва през трагичното му съществуване. Когато сме в къщата обаче с цялото семейство, аз свивам мащабите и се придържам към тона на сериала "Тъмни сенки". Тук ставаме пестеливи с ансамбъла. Използваме само някои инструменти вместо целия оркестър. And we're only using a handful of instruments instead of a whole orchestra. Hello, Barnabas. Remember me? Witch, you cursed me to be this hideous creature. Това е 8-ият съвместен филм на Тим Бъртън и Джони Деп. Звездата от Карибски пирати се подлага на специална диета с зелен чай и така отслабва за ролята, достигайки скромните 63 кг. Изпълнителят на главната роля в оригиналния сериал Джонатан Фрид се появява и в новия филм, но за съжаление след снимките напуска този свят. Новата адаптация на "Тъмни сенки" е осъществена с бюджет от $105 милиона и наистина предлага най-доброто от най-чудатия холивудски тандем. Fight on, Barnabas. Fight on for us. And fight I shall. Love me. Never. That was a regrettable turn of events. Кино Еспресо продължава да ви запознава с някои от най-новите заглавия на съвременната българска документалистика. Тази седмица ще ви срещнем с режисьора Йордан Тодоров, който разкрива истината за един българин, постигнал американската мечта. При един по-внимателен поглед към холивудската история, в прашните архиви на второразрядните сексплоитейшън филми, изненадващо изплува едно българско име. Това е режисьорът Стивън Апостолов, който на времето е бил близък сътрудник на известния създател на нискобюджетни продукции Ед Уд. Съвсем случайно един приятел ми изпрати доста странен имейл от един ред, в който пише: "Виж кой е снимал еротичните сценарии на Ед Уд." Аз, разбира се, знаех кой е Ед Уд и когато проверих в интернет, се оказа, че сценариите на Ед Уд са снимани от някакъв човек с име, което звучи по-български. Да, това беше Стивън Апостолов. Впоследствие аз започнах да го издирвам.
Първоначално намерението ми беше да напиша статия за него, но в последствие тази идея така претърпя развитие и решихме да направим документален филм заедно с продуцентката Мартичка Божилова и операторите Борис Мисирков и Георги Богданов. Dad made dirty movies. That's right. Младият режисьор Йордан Тодоров се свързва с наследниците на покойния Стивен Апостолов. Оказва се, че тайнственият български творец наскоро е починал, но за сметка на това е оставил след себе си интригуващ завет. Неговите изпълнени с голота, провокативни творби са създавани в Холивуд през 60-те години. Тогава Америка се тресе от вълненията на сексуалната революция, широката употреба на наркотици, а еротичното кино е обект на съдебно преследване. В най-известния филм на Стивен Апостолов, "Оргията на мъртвите" от 1965 година, се снима и млада актриса с български произход. Моите деца наскоро разбраха за това мое участие. Малката ми дъщеря мисли, че това е страхотно. Тя е барабанист. Колкото до другата ми дъщеря, нямам представа какво мисли. Тя е много по-резервирана. Тя никога не ми е казвала нищо, но ме подкрепи напълно, когато реших да посетя България отново. Мнозина биха се запитали, щом Стивен Апостолов е бил близък с Етуд, защо не е включен като герой в биографичния филм, създаден от режисьора Тим Бъртън? Тим Бъртън съвсем умишлено избира да се ограничи само в този отрязък от време, който, така да се каже, представя щастливата част от историята на Едуард. След 59-60 година Едуард изпада в немилост, започва все по-трудно да си намира работа и впрочем Стивен Апостолов е един от хората, които му помагат да работи в Холивуд. Едуард пише сценарии за Апостолов и за други режисьори. Апостолов ги снима, но да, основно Едуард работи през 60-те и 70-те години с Стивен Апостолов, като разбира се техните отношения не са еднозначни. Техните отношения винаги се клатушкат между любов и омраза. Така, например, жената на Едуард, Кейти Уд, нарича Стивен Апостолов българското копле и смята, че той експлоатира по някакъв начин Едуард, като му плаща много малко пари за работата, която върши за него и така. Невероятното откритие на българската следа в Холивуд въодушевява продуцентката Мартичка Божилова, която решава сама да поеме финансирането. За щастие бремето пада от плещите и след като проектът "Татко снима мръсни филми" е одобрен от немско-френския телевизионен канал Арте. За първи път ми се случва нещо, което е различно. Снимане изцяло в Америка, в Холивуд, откриване на образи, които абсолютно никога не съм и подозирала, че съществуват. Такива странни герои, като травестит, който е с тридневна брада и ангорски пуловер, или човек, който живее в ковчег. Говоря за този андерграунд общество на бимови движението в Холивуд, които винаги са били култ, но сега през 21 век са особен култ и предмет на колекционерство и създаване на социални общества. И това за мен беше страшно интересно. Уредени са архиви от множество източници в САЩ и Европа. Всички от семейството на Стивен Апостолов са гледали филма. Всички много го харесват. Смятат, че това е нещо, което връща баща им на място, което той заслужава да заема, тъй като той така, без никакво основание дълги години е бил пренебрегван, малко или много е бил встрани от фокуса на общественото внимание. И ние се надяваме, че с този филм сме постигнали точно това, да го върнем на място, което той заслужава да заема. Режисьорът Йордан Тодоров е дипломиран кинокритик. Предишната му документална продукция "Бетонни фараони" беше финансирана от телевизионния канал HBO.
Останете с Кино Еспресо, за да не пропуснете още една премиера тази седмица. Френското заглавие "Недосегаемите" и неговата неочаквана звезда, актьорът Омар Си. Новият френски филм "Недосегаемите" пожена големи успехи в своята родина, където събра над 19 милиона зрители. Нашумялото заглавие на режисьорът Ерик Толедано тази седмица пристига и в българските киносалони. Филмът разказва повече за това, което ни обединява, и отбягва това, което ни разделя. Тоест, да гледаш на другия с предразсъдък и да дадеш шанс на някого да се изразява и да е такъв, какъвто е. Да се гледа на добрата страна. Това е, което може да ни даде надежда и да ни обедини. Да отбягваме предразсъдъците, защото те ни разделят. И понякога заради тях се разминаваме с някои неща или някои хора. Филмът е вдъхновен от истинска история и се превръща в неустоима комедия. След катастрофа, богат аристократ е парализиран. За домашен помощник е нает току-що излязъл от затвора здравеняк, но най-малко подходящ за тази позиция. Създава се уникална връзка, в която ще хвърчат искри, но и ще стане недосегаема. On dit non, on les met pas, on reste là. C'est incroyable. Невероятно е. Този филм върви от изненада на изненада. Той ме накара да пътувам. Докара ми в Нью-Йорк. Много съм доволен и горд да покажа този филм в цял свят. Изпълнителят на главната роля, Франсуа Клозе, има над 60 роли в киното и е носител на награда Сезар. За изпълненията в този филм обаче, престижното отличие попадна в ръцете на неговия партньор Омар Си. Ролята е писана мислейки за мен и инспирирана от някои мои черти. Използвахме и моя опит от живота ми във френските предградия. Така премина нашето сътрудничество. Микс от моя характер и опит от детството ми. През 2007 година Омар Си получава награда за изгряващ талант. И ето, че 5 години след това прави паметно изпълнение, което му печели широко признание. Актьорската ми кариера е приключение, което започна преди 10 години. Един ден дойдоха и ми казаха: "Искаме да направим филм с теб." Аз им отговорих: "Но аз не съм актьор", а те ми отговориха: "И ние не сме режисьори." И аз така започнах кариерата си, от филм на филм до тази роля в "Недосегаемите". Филмът "Недосегаемите" носи печалба от 30 милиона евро при вложен бюджет 10 милиона. Кино Еспресо. За любителите на британското кино. Вижте каква трагична история разказва актьорът Пади Консидайн в своя първи проект като режисьор и сценарист. Британската драма "Тиранозавър" спечели куп престижни отличия, между които и награда Бафта за изключителен дебют в режисурата. Това е първият авторски проект в кариерата на 38-годишния английски актьор Пади Консидайн. Опитах се да не чета отзивите, но не се сдържах. Много от тях бяха позитивни, други пък бяха повърхностни, а трети наистина улавяха това, което се бях опитал да постигна. Просто фантастично. Безработен вдовец води живот изпълнен с насилие и гняв. Тези състояния го тласкат към пълното му саморазрушение, но след като убива кучето си, той прави последен опит да се съвземе. Приятелството му с местна работничка в благотворителен магазин изглежда ще му даде шанс за изкупление. Нейните тъмни тайни обаче скоро излизат наяве и заплашват отново да го върнат на магистралата към ада.
There's a truth about the film. Има истина в този филм и мисля, че това влияе на хората. Те може да обсъждат насилието във филма или нещо друго, но мисля, че това, което им въздейства, е фактът, че има истинност в историята. Персонажите са напълно оформени, което си е рядкост в съвременните филми и считам, че на това се дължи целият ефект. В главната роля е шотландският актьор Питър Мълън, чиято филмова кариера започва в началото на 90-те години на миналия век. Изненадата на филма обаче е актрисата Оливия Колман, която след серия комедийни роли прави впечатляващо драматично превъплъщение. Two-way traffic, she's got this illusion that I could get a performance out of anybody, whereas... Това е двупосочно движение. Оливия Колман хранеше илюзията, че мога да изтръгна такова изпълнение от всеки актьор. Просто още никой не беше извадил от нея това, което тя притежава. Аз не бях сигурен дали го носи в себе си, но исках точно нея, имах вяра и се доверих. Преди всичко я обичах като човешко същество, а после тя извърши изключително пътуване. Беше удивително да я наблюдавам как го постига. Със сигурност нейният принос ми вдъхна самочувствие и ме накара да разбера, че съм бил прав да мисля за режисура. Режисьора Пади Консидайн и Оливия Колман са стари партньори в актьорските изяви, като тя участва и в дебютния му късометражен проект. Отзивите бяха прекрасни. Чувствах се голям късметлия, че филмът ме прие по този начин. За мен е странно. Много ми харесва, но мисля, че съм готов да продължа напред. Бюджетът на Тиранозавър е 750 000 британски лири, но за съжаление печалбите са 3 пъти по-ниски. Филмът вече получи широко разпространение по европейските екрани. Гледате предаването за кино на Българската национална телевизия. Не пропускайте да видите новата комедия на неустоимия тандем Джъд Апатоу и Джейсън Сигъл. Комедийният продуцент Джъд Апатоу просто не може да се откъсне от любимия си актьор Джейсън Сигъл. Тази година те реализират 2 забавни филма, като първият от тях е романтичната история, наречена 5-годишния годеж. Това е вече не знам кой пореден проект, в който работя с Джейсън Сигъл. Познавам го от гимназист. Гордея се от това, че той постига всичко, което си мислех, че ще постигне. Тогава си мислех, че това момче ще бъде голяма комедийна кинозвезда. Той наистина го направи. Наистина е умен и е чудесен сценарист. Написа Мъпетите, а също и този филм. Както се казваше в един филм, какво за Бога той не може да прави? Can't this guy not do? Историята на новото предложение е простичка, но с голям комедиен заряд. 2 влюбени най-накрая се решават на голямата стъпка и се сгодяват. Всичко обаче се обръща наопаки, след като момичето получава изкусително предложение за работа. Тя трябва да напусне града и нейният бъдещ съпруг решава да я последва, загърбвайки собствената си успешна професия. Така датата на сватбата се отлага за неопределен период. Моят герой вярва, че връзката трябва да е стабилна и че работата му като мъж е да прави своята жена щастлива. Затова, въпреки своите интереси, той се премества и подпомага кариерата й. Така той открива, че е изоставил амбициите си. Това, което научават те, е, че една връзка никога няма да се получи, ако силите не са разпределени равномерно. Партньор на Джейсън Сигъл е очарователната британка Емили Блънт, известна с ролята си в нашумялото заглавие "Дяволът носи Прада".
I landed on some. Oh, it's a fire hydrant. Yes, you did. I think it felt real. I think I've actually... Тази история ми се стори много истинска. Познавам такива хора, които са сгодени от 5, 6, 7 или 10 години. Чудиш се какви ги вършат тези. Какво му мислят толкова? Според мен, филмът разглежда фундаментални въпроси за връзката между двама души и как динамиката може да се променя всеки ден. Това зависи от чувствата, успехите и реакцията на другия. And how that affects the other person. Tom? Джейсън Сигъл и продуцента Джуд Апатоу са работили заедно по заглавия като Позабременяла, Прелъстение изоставен и Секс, наркотици и Лас Вегас. Два от тези филма са реализирани от режисьора Николас Стоуър, който поема кормилото и на новата комедия «Петгодишния годеж». Нашата цел беше да закачим всеки проблем, който някой някога е имал със своята връзка, докато е кроял планове за сватба. Филмът вече тръгна по световните екрани. This is why we do not delay weddings. The 5-year engagement. Това беше всичко за днес. Очаквайте ни отново, следващата събота по Българската национална телевизия, с още новини от света на киното.